Да. Добро утро, какво правиш? Ме спомням. Буквално след 10 минути имаме тест по история. Какво стидиш? Как така бе? Еми ей така, имаме тест. Айде оправяй се, подготвяй се. Ставам, айде. Ама аз не съм учила. Окей, окей. Бързаме. Не съм учила. Не знам как ще стане това. Как се очаква за 10 минути да науча нещо за този тест, за който отново не знам? Сетих се как. Здравейте, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал! Йее! Да, събуждам се много бързо, между другото. Както току-що чухте, сега ще имам тест по история. И за това започваме това видео така, защото днес ще ви покажа един мой онлайн учебен ден. Ще ви покажа моите хакове за учене и как всъщност ще се справям с това онлайн обучение, тъй като понякога е доста трудно. Както забелязвате, Яна ме събужда всяка сутрин и ми съобщава такива неща почти всяка сутрин. Сега имам вече около 5 минути, защото 5 минути се оправях, за да си науча за теста по история. И проблема е, че аз нямам нито учебник, нито тетрадка, нито нищо, защото всичко е в училище. И ще попитате как всъщност сега ще си науча. Ами, и аз не знам. Всъщност знам. Ще си преговоря от платформата, която използвам, за да уча, е Просвета. И така, първо отварям Е-просвета. След което отварям учебника, който ми е нужен. В случая ми трябва история, както вече знаете. Тъй като нямам много време, набързо си преговарям урока, който вече учих, но просто искам да го преговоря, защото писменото изпитване ще бъде на него. И в случая урока ми е България при цар Петър и цар Самуил в двубоя с Византия. Урока, между другото, е много интересен и много го харесвам. Прочитам си го набързо, след което гледам кратко клипче, което имам в дигиталния учебник отстрани. То е много кратичко и е събрана цялата информация на урока, която ми е най-вече нужна. Нашествието на киевския княз Свято. Много обичам тези клипчета, тъй като когато нямам време да прочита урока, ги гледам тях. И след което решавам една малка задачка, която е в края на урока, и в почти всички уроци има такава задача. Много е удобно, защото така затвърждавам информацията, която съм научила току-що. И така, теста мина и мисля, че се справих. Надявам се, че ще завърша срока добре, защото този тест зависи всичко. Сега, днес явно училище... Окей, файн. Решило, че ще ме изпитват до дупка. Затова сега ще ме изпитват по химия. И тъй като преди малко нямах време да ви покажа как всъщност успявам да преговоря дори за 5 минути, сега ще ви покажа. Така че да започваме. Сега ще ви излезе на екраните самата платформа, как изглежда. Казва се Е-просвета, както казах. И ето така изглежда първата страница, за да се регистрирате, за да можете да влезнете и да се обучавате през нея. Аз лично в момента съм ученик, така че влизам с... под името ученик. И тук си въвеждате своите данни, имена, имейл, така нататък.
Тъй като аз вече го направих, направо сега ще влезна в... Както виждате, имаме две прозорчета, моята библиотека и интерактивни електронни учебници. Направо ще ви покажа как всъщност да търсите учебник, който ви трябва. Интерактивни електронни учебници. Натискаме това прозорче, избираме си клас. Ето, както виждате, тук имаме детски градини от 2 до 6, до 7 годишни деца, от 1 до 12 клас, аз съм 10 и ми трябва по химия. Както виждате, тук имаме много езици, английски, немски, руски, френски, испански и още доста други, математика, информационни, и на нас ни трябва химия, която е ето тук. Както виждате, излизат ни два учебника. Едното е книга за учителя, която на нас не ни трябва. Ни трябва химия. Сега отваряме учебника. И както виждате, вече аз съм учила до 71 страница. Сега ще трябва да минем на страница 98, тъй като ще ме изпитват на хидролиза на соли. Химик от класа, бих казала. И естествено тук мога да видя учебника от по-близо, мога да си прочета урока. Сега набързо ще преговоря урока и ще ме изпитат. Да се надяваме благополучно. Изпитаха ме. Беше брутално. Надявам се да съм хванала поне 5, защото изпитват с камери. Много е гадно да изпитваш с камера. Но както и да е, сега... цялата треперя. Много мраз да ме изпитват. Обичам тестове, между другото, обаче такова изпитване направо поощурявам. Така че да, сега ще изчакам да свърши часа, тъй като има още за изпитване и ще видим каква ще е срочната ми оценка. Надявам се да е добра, надявам се. Хора! Без майтап! Без майтап! Не успях да го запиша. 5.34 по химия! Аз! 5.34! Копайче. Не, искам мама да го чуе това. И така, изпитахме по химия, завърших с 5.30 и като цяло за изпитването ми писаха 6, което е много готино. Мисля, че този учебник доста ми помогна. Така че да, сега ще имам час по география и трябва също да преговоря и за него. Какво бе? Това как се решава? Намери кой да питаш! Нямам идея. Кое? Нямам никаква идея. Ела, сега ще видиш в това. Тъкмо сега щях да ви говоря за едни видеоуроци, тя Миша сега ще ги изгледа. Значи, ще наберем... ще влезем в клас 6 и задачата, която тя напита е по математика. Ето го, както виждате, тук имаме много, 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 много учебници. Сега, тя учи по този учебник, така че сега ще й пусна видео урок, за да може да... Защото аз не помня нищо от 6-ти клас като цяло. И тя ще си го изгледа. Ти за какво уравнение няма писала и това, нали? Mm-hmm. Ето, сега ще изгледаме клипчето и тя да си реши домашната, защото аз не мога да й помогна. Старшият коефициент е 7. А свободният член, внимавайте, тук е отрицателно число. Минус 5 е свободен член. Ето как използвахме правилото, за да решим задачата. Готови сме да продължим и със следващата. Решиш ли сама? Mm-hmm. Айде, отивай да решаваш. Добре. Ето, както виждате, тази платформа полага на всеки един клас. Надявам се, че тя ще си реши сама задачата сега, защото аз по математика нямам идея какво правя. И така, в момента сме в голямо междучасие, затова малко ще си почина и след което ще се върна от това училище. Останаха ни само 2 часа, така че да. 2 hours later. Току-що приключи последният ми учебен час. Мисля, че днес е
един от малкото дни, в които доста уча, тъй като, както знаете, не съм една от най-добрите ученички, просто не се справя много добре в училище по принцип. На такова средно ниво съм и много се радвам, че имам възможността да използвам платформата на eProsveta, защото тя наистина много ми помага и не само на мен, и на много мои приятели, и на сестра ми, както видяхте, защото всичко е събрано в нея и е много удобна. И така, сега искам да ви разкажа малко по-подробно за самата платформа eProsveta, а именно какво съдържа тя. Както вече знаете, има учебници от детската градина до 12-ти клас, които са дигитални, също така към тях има и учебни тетрадки. В eProsveta можете да намерите над 35 000 интерактивни ресурси, като тестове, упражнения, задачи, образователни игри, 360 градусови панорами, видеофилми, аудиозаписи и много други неща. В нея също така има и видеоуроци, които са по учебната програма от 1 до 7 клас и са заснети от едни от най-добрите български учители. Ако и на вас ви е интересно да учите през компютъра, можете да погледнете тяхните абонаментни планове, които в момента са с минус 30%. Така че ако ви е интересно, ще ви оставя линк в описанието, за да ги разгледате. Така че можете да се възползвате и да завършите срока благополучно, а пък и да започнете новия срок добре. Надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било полезно и ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми и не забравяйте да последвате инстаграмът ми. Защото там скоро ще има много нови изненади. И също така, напишете ми долу в коментарите кой е любимият ви предмет в училище, защото моят лично е история. Много харесвам историята и също така философията. И ще се видим другия път. Благодаря ви, че гледахте. Чао!